Kuto. Да. 10 кг лост и 2 по 10 кг дискове. Лоста за набиране. Па. Кажи като си готова, я пускам. Да броя ли? Готова ли си? А? 2, 1, давай. Едно. Две. Три. Перфектно. Четыре. Пет. Шест. Едно, две, три, четыре, пет, шест. Слагай магнезия, ако трябва. Седем. Още две. Осем. Девет. Браво, бе. Минута е 31 рунд. Перфектно. Едно. Две. Добре, се не дей бърза чак толкова. Три. Браво, четири. Супер си. Още едно. Много добре. Браво. Едно, две, три. Четыре, пять, шесть. Браво, бе. Седем, осем, девять. Това е, браво. 3 минути и 30 секунди, 2 рунда. Супер си. Само постоянство, без да спираш бавничко. Едно. Влизай по штангата леко. Вечки. 4 минути са минали.
Трички. Бързаш, да. Още трички. Добре. Да, не дей бързо. Още двечки. Браво, това беше много добре. Последно. Много добре. Супер си. Служи магнези, хубаво. Но, две, три, четири. А, да, дише. Пет, шест, седем. Супер си! Супер си, още две. Браво. Васко. 6 минути са минали. Едно. Бързаш. Бързаш на тези начини. Де е бърза толкова? Три. Четири. Добре. Дей бърза, последно. Супер, още две минути остават. 7 минути са минали. Две, три, четири. Много добре. Пет. Шест. Седем. Осем. Добре, последно. Последно. Супер си, имаш минута и 15 секунди. Значовете трябва да ги завърши задължително. Аре, трябва да ги завърши. Една минутка имаш. Добре. Идей бърза. Едно, две, три. Двойка. Добре. Бързаш. Супер, имаш 35 секунди, имаш за още 3 снача. Супер. Дей бърза, имаш време, не дей бърза. Събери се. Десет секунди. Три, две, едно, край. Край. Браво, Габче.